Най-важната стъпка в осъществяването на първото социално предприятие у нас вече е факт. Съветниците на Добрич се съгласиха да предоставят общински имот за разкриването на работни места за младежи с интелектуални затруднения в близост до центровете за настаняване от семеен тип, където те живеят. Предлагам на Общински съвет град Добрич да даде своето съгласие и да учреди това право на безвъзмездно ползване върху тази част от общинския поземлен имот, именно 3531 квадратни метра за срок от 10 години на фондация Свети Николай Чудотворец с предназначението дейност с нестопанска цел. През 2017 година фондацията е организирала 3 благотворителни събития, спечелила е финансиране от 2 проекта, като събраната сума е предназначена за изграждане на оранжери с прилежащи части обработваема земя. Това не е просто проект, това стана мисия в живота ни, най-малко защото цели да промени живота поне на 30 младежи с интелектуални затруднения. Точно тези, които никой от бизнеса не предпочита, никой не наема на работа. След вземане на решението, общинските съветници получиха подаръци петунии, отгледани в чудната градина, която временно беше приютена на покрива на дневния център за пълнолетни лица с увреждания. Всеки от нас с какво се преборим.